нощта на 1 срещу 2 февруари 1945 г. се е случило едно от най-трагичните събития в новата българска история. Изпълнени са около 100 присъди, обявени на Народния съд към елита на нацията. Повече за безчовечните убийства, извършени от Комунистическата партия през 1944 и 1945 година, ще разберете в това видео. Но преди това може да харесате и да се абонирате за канала, за да не изпускате следващите ми видеа. Репресиите в България започват веднага след преврата на 9 септември и идването на власт на Кимеон Георгиев и Отечествения фронт. За капак през това време страната се подвизава и Червената армия. За по-малко от месец са убити стотици хора и най-вече богати, начетени интелектуалци. Един от най-ярките примери е Данаил Крапчев, издавал един от най-популярните вестници в междувоенния период – Зора. Той е убит при неясни обстоятелства на 10 септември 1944 г. в Горна Джумая. На 3 ноември 1944 г. в Русе пък е убита заедно с мъжа си Тонка Обретенова, дъщеря на Никола Обретенов и внучка на известната баба Тонка, покровителката на българските революционери. Това са само част от хората, убити след 9 септември 1944. Също те са стотици, даже хиляди. Често комунистите убиват съвсем невинни хора, само защото искат къщите им или богатствата им. Освен вършеното от Българската работническа партия, по това време 250 000 съветска армия се намира в България, като тя често навлиза в чужди имоти, ограбва ги, убива стопаните им, а цели семейства биват изселени. Пред тези зверства не може да стане пасивен дори и Георги Димитров, ръководителя на Коминтерна Москва, и пише редица писма до София и Сталин. Тук трябва да уточня, че Димитров пише тези писма не от загриженост към българския народ, а от опасение, че зверствата вредят на имиджа на съветската армия и комунистите. На 30 септември 1944 г. правителството на Кимеон Георгиев взима решение за създаване на Народен съд. Това се прави с цел да се прекратят зверствата и убийствата. Това естествено не се случва и милицията, сформирана след преврата, продължава своята зловеща дейност. Тук отново ще уточня, че самия Народен съд не може да се състои според все още действащата Търновска конституция. Този факт обаче тогава е пренебрегнат, като започват масови арести. 28 630 души са задържани. Обвинения са повдигнати на 11 122. Сигурно ви направи впечатление цифрите. Такова нещо няма в никоя друга страна. Народният съд е открит официално на 20 декември 1944 г. Като същия ден от Москва Георги Димитров изпраща писмо до Трайчо Костов, в което четем: никой не трябва да бъде оправдан и никакви съображения за хуманност или милосърдие не трябва да играят каквато и да е роля. За съдене са изправени всички министри, управляли България след 15 февруари 1941 г. Общо 22. Тримата регенти на малолетния цар Симеон II, Богдан Филов, княз Кирил, брата на цар Борис III, и генерал Никола Михов. 67-те депутати от 25-то обикновено народно събрание, 47 генерали и още много хора, нямащи нищо общо с политика. Такива са, например, писателите Фани Попова-Мотафова и Димитър Талев, автори на един от най-добрите български исторически романи. Те са обвинени във великобългарски шовинизъм. Не е пощадено и духовенството, като на подсъдимата скамейка сяда и самия български екзарх Стефан. А самия Народен съд действа до 2 април 1945 г., като неговата дейност е плашеща. Той издава 2730 смъртни присъди, 1305 човека осъждани до животен затвор, а останалите на по-малки присъди от 1 до 20 години. За сравнение ще дам Нюрнбергския процес в Германия, който осъжда военните престъпници на Втората световна война. На него са издадени 10 смъртни присъди, а при нас е унищожен целият елит на България от преди войната. И стигаме до нощта на 1 срещу 2 февруари 1945 г. Тогава над 100 души, включително и регентите, са откарани на камион до една дупка от паднала бомба в района на Софийските гробища и са застреляни. Единственият министър-председател, който успява да се избави от смъртта, е Константин Муравиев, управлявал непосредствено преди преврата на 9 септември.
По време на 45-годишната комунистическа тирания, хората, погубени от Народния съд, са наричани монархисти, фашисти, врагове на народа и биват обречени на забрава. През 2011 година обаче, по инициатива на президентите Желю Желев и Петър Стоянов, 1 февруари е избран за ден за почит на жертвите на комунизма.